Цанко Дюстабанов е роден на 13 май 1844 г. в Габрово. Роден е в семейство на заможни бетликчии. Васил Априлов е негов чичо и по майчина линия е близък роднина с Николай Палаузов. Възпитаник е на Габровското класно училище и според някои източници продължава обучението си в Робърт колеж, Цариград. От малък той бил будно дете, което отстоявало позициите си и проявявал твърд и непокорен характер. Изключително ученолюбив и отдаден на развитието си като личност. Материално обезпечен, той отдава цялото си време и енергия в това да се усъвършенства. Винаги избирал компании на културни и ученолюбиви деца. Езиците били негова сила, като знал отлично френски и турски. Тук е момента да ви напомним да харесвате видеята, да оставите коментар под тях и да се абонирате за канала. Благодарим ви! Той заедно с неговия побратим адвокат Христо Арнаудов имат заслуга за превеждането на Наполеоновия кодекс от гръцки и турски на български език. Завръща се в родния Габрово през 1873 година, като изцяло се отдава на родолюбива и обществена дейност. Избран е за член на училищното настоятелство през 1875 година. Като владеещ османо-турски, Дюстабанов проявява интерес към наличните актове на шериатското правосъдие. След 1869 година с извършването на съдебната реформа в империята на тези съдилища са поверени само верските въпроси и семейните дела, но и те представляват интерес за младия Цанко. Той често се отбивал до най-компетентния в областта Севлиевския мюфтия, за да му даде информация по някои казуси. За тази услуга той си плащал, но Дюстабанов искал да е в крак с всички нововъведения, защото смятал, че ще му бъдат от полза занапред в политическата му кариера. През 1872 година заминава заедно с Андрей Манолов за Цариград, при което посещение се занимавали с дела за наследство на Никола Априлов, който е племенник на Васил Априлов. В този казус той представлява останалите наследници. Солидните му знания го правили ценен източник на информация за самоуките адвокати в Габрово. Заради отличното познаване на шерията е избран за член на Габровския казалийски съд. През 1875 година будният българин организира петиция до правителството с 3 основни искания, които да подобрят живота на сънародниците му. С този документ той целял да се официализира български език наравно с турския, да се премахне стария данък бедел и да се признае правото на българите за редовна военна служба. Дюстабанов бил един от влиятелните хора в Габрово, където се ползва с добро име пред турското общество и администрацията. Той бил дълбоко уважаван от съгражданите си и често те го търсили за съвет по различни въпроси. Младият патриот бил женен за сродница на Николай Палаузов, от която има 9 деца. До този момент Цанко смятал, че България още не е зряла, за да се еманципира и да се отдели от османската власт. Според него първо трябвало сънародниците му да израснат духовно, просветно и културно. Както всички юристи, той имал убежденията, че свободата и независимостта трябва да се постигнат с еволюция, а не революция. На 23 април 1876 г. по покана на неговия побратим Димитър Виденлиев, будният Цанко присъства на едно от заседанията на Габровския комитет. Слушайки внимателно какви ще бъдат стъпките за действие, той останал доста скептичен за постигането на жадуваната цел. Объркан от това, което слушал, той изрекал следните думи: „С въстанието ние ще освободим България, в това съм убеден твърдо, но ще научим българина поне да знае как да мре. Ще обърнем вниманието на Европа и ще дадем възможност на Русия да дигне гюротията“. Не след дълго, само 7 дни след провелия се комитет, Дюстабанов заема челна позиция, като става водач на чета. Тя тръгва от моста Шипка в Габрово и се отправя към Соколския манастир, който е зададен като сборен пункт на четниците.
На 30 април от Габрово поемат по пътя едва 30 човека, но до достигане на уреченото място те вече наброявали 219 човека. Оттам въстаниците поемат към селата на запад. Първата битка, в която Цанков взе участие, се състояла в местността Червен бряг край Габрово. Смелите мъже продължили пътя си през селата Батошево, Кръвеник и Ново село, водейки непрестанни сражения с врага. На 9 април Дюстабанов взема решение да оттегли четниците към връх Марагидик. Турците ги изненадват по пътя и на 11 май в подножието на върха четата била разгромена. С Цанко останали едва 9 души. Не след дълго те отново са пресрещнати от 300 турци, при което Дюстабанов е ранен. Опитва да се скрие в колибите Буйновци, но на 16 май той бил заловен от врага. Турците го закарват във Велико Търново, където е изправен пред съда. Там той изказва последни слова. Аз зная много добре, че царството ви е голямо, че силата, войската и оръжието е във ваши ръце, че със сила ние ще ви надвием. Но зная още, че вие сте варвари и тирани, че поради въстанието ще нападнете невинните и мирни жители и ще направите зверства. Нашата цел, проче, не е била да ви надвием с сила, но само да ви предизвикаме и да направите зверства, които вече направихте премного и благодарение на което се компрометирахте пред целия образован свят, а тая наша цел е достигната вече. Бъдете следователно известени, че ние победихме. Вие като изгорихте толкова къщи и села на мирните българи, като изклахте толкова невинни старци, бабички, жени и деца, като разорихте толкова църкви и училища, трябва да знаете, че цяла Европа се възмути от вашите зверства и тя скоро ще дойде да ви изгони от тука. Затова стягайте се да бягате към Анадола. Вие издадохте Хати Шерифа и не го изпълнихте. Издадохте Хати Хумаюна и него не изпълнихте. Обещахте правдини на християните и тях не дадохте. Мислите си, че се с лъжа ще я карате? Европа се насити на лъжите ви и вече не ви вярва. Вашата се свърши вече. Европа, както казах, ще ви изпъди от тука. Осъден на смърт е заедно с Тодор Кирков, Иван Гъбенски, Еким Цанков и Стефан Пешев. На 15 юни 1876 година на бесилото са изправени Цанко Дюстабанов, Еким Цанков и свещеник Иван Гъбенски. След печалния ден единствено се слага край на физическото отсъствие на големия българин. След век и половина делото на Дюстабанов още се помни и се ползва за пример как трябва да се тачи и обича родината ни. Благодарим ви, че останахте до края на видеото.